И така, след всички формалности, които предхождаха началото на шоуто в Созопол, пред препълнения амфитеатър в центъра на този прекрасен античен град, е време да стартираме и третата последна вечер от трилогията Реваншът. Стартираме с фрейм между Стюарт Бингъм и Георги Величков, повторение на фрейма, който двамата изиграха в София в петък в Ала Максима на УНСС. Фрейм, в който Георги беше доста близо до това да грабне скалпа на действащия световен шампион, но така или иначе късметът в крайна сметка беше на страната на действащия световен шампион, който има правото и на началния удар в този фрейм. Както спомена и кмета на Созопол Панайот Рейзи, снукър на открито, това не се случва често. Всъщност днес разговарях с Мърфи и с Бингъм. Мърфи каза, че последно си е спомнил да играе снукър на открито като дете в градината си у дома в околностите на Родъръм, където е играл като 9 годишен, може би. Това означава значи, вече повече от 2 десетилетия време. Тогава на маса, която е била с половин размери, 1,80 м дължина, така наречената полумаса, маса, на която започва подготовката на повечето млади състезатели в Англия. На нея той е играл за последно на открито, а Бингъм не си спомни да е имал някога шоу като днешното и не само шоу като днешното, някога да се е налагало да играе снукър под открито небе, така че това е едно ново предизвикателство, нещо ново, което виждаме тук за първи път в България. Това са 6 точки в актива на Бингъм. Георги хвана розовата при излизането от снукъра. Масата е нещо по средата между масата, която имахме в петък в София и масата, която имахме вчера в Созопол, в Бургас по-скоро. Днес в Созопол ще бъде малко сложно от гледна точка на влажността на въздуха, тъй като се намираме буквално на брега на морето. Само на метри от нас е пристанището на града. Така че масата е добре подготвена за начало на шоуто. Масата ще бъде добре подготвена и в паузата, преди началото на основния матч между Бингъм и Мърфи. Но ще бъде интересно и това е нещо, с което никой не се е сблъскал до момента. Ще го видим за първи път в действие. Дали ще има разлика, дали ще има промяна в условията на масата в хода на вечерта, имайки предвид влажността на въздуха. Имаше някакво опасение, че бризът може да създаде някои проблеми от гледна точка на това стабилността на топките по масата, но бризът е доста лек, почти отсъстващ в момента. Така че тази си част, атмосферните условия няма да бъдат влияещи на играещите. Георги се топка към средния десен джоб. Намери закръглението в далечния край. Кюбола остана на позиция, от която не се вижда нещо лесно, ако изобщо има топка, с която Бингъм да играе. Но все пак големият шампион успя да намери червена, която да плъзне към джоба. Днес беше първият спокоен ден за Бингъм и за Мърфи, без пътувания, без нужда от време за допълнителни странични медийни изяви. Те успяха да си починат в истинския смисъл на думата. Прекрасните условия в хотел Корал, където са настанени. Така че от тази гледна точка това е може би най-добрият шанс за двамата да покажат снукър от изключителна класа, доближаваща се до това, което видяхме с нощи. Бингъм пропуска черната от нейното оригинално местоположение. Подготовката на масата днес беше голямо предизвикателство за Краси Камешев и неговата група, защото амфитеатър в Созопол не е арена, която е предназначена за снукър. Имаше някои проблеми относно нивелирането на тази маса.
Но в крайна сметка, макар и с нужда от малко повече време, колкото в предишните 2 дни, тя беше подготвена за игра. До известна степен това са импровизирани условия, но пък, както се вижда от този първи фрейм, за момента няма някаква особена драма по отношение на условията на сукното. Добра серия на Георги. Спомените от петък са живи, както изглежда. Отлично държи бялата под контрол. Тук свършват очевидните червени, които са развити. Има топка, тази, която е на 6,5 от розовата, която минава за горния десен джоб. Както и тази, която се намира непосредствено в ляво от нея. И тук 4 червени с 4 черни. Георги прави възможно най-високата комбинация, възможно най-високата серия от тези 8 топки. Малко по-далеч остана тук, сравнително близо до борда. Черната е под не най-приятния ъгъл. Това може би най-трудният удар до момента, който му се е налагало да прави в брейка. Великолепно. Великолепна черна и още по-добро пласиране към същия джоб за топката. Продължение на неговия брейк. Шест червени с 6 черни до тук и правейки тази серия в момента, Георги се оказва, че от топките, които са близо до бордовете, нужда няма да има. Нещо повече, тези 3 червени, които са около розовата, плюс една от топките в болк зоната, ще са предостатъчни за да спечели този фрейм. Братислав Кръстев в петък успя да вземе скалпа на Шон Мърфи в един от демонстративните фрейма в София. Георги е много близо, като беше близо и в Алма Максима на УНСС, да се справи с Бингъм. Той наследи маса, която изискваше работа. Началото беше лесно, но оттам нататък развиването на ситуацията в негова полза и изискваше внимание, изискваше прецизност в ударите. Жалко. Страхотна серия от 55, но на масата все още има достатъчно брой червени за обрат в фрейма. Цели 6, които дават на Бингъм шанс да се измъкне от ситуацията. Победи в петък Георги Величков, победи вчера Братислав Кръстев и ако спечели и днес отново срещу Георги, ще има 100% успеваемост в фреймовете срещу нашите играчи по време на трилогията реванша. Тук лоша позиция, трябва да играе над червената. Това е нещо като китайски снукър, от който ще трябва да изпълни следващия удар. За жълтата може да мине чисто край червената, от гледна точка на пускането на щеката, но не я реализира. Точката си е точка, но
Всяка липса на комбинация с цвят приближава Георги до успеха. Разлика от 39 на масата останаха 67. Сега въпросът с комбинацията стои в пълна сила и пред Георги. Няма очевиден цвят. Да поглежда към таблото, разликата е 40, на масата има 59. Няма цвят, който да служи като застраховка. Розовата към горния десен джоб е нещото, което изглежда да привлече вниманието му. Но дори не беше близо до успеха. В някаква степен направи топката, която хвана допълнителна страховка, но пък от друга страна зад нея след малко може да се окаже в снукър. Сега Георги трябва да се възползва, по-скоро не трябва да се възползва, трябва да анулира своята застраховка. Топката, която е на десния борд. Единствената, по която може да играе, само че е хвана с двойна целувка. Това доведе до рано приключване на движението на кюбола, но пък от друга страна остави червена на Бингъм. Минимално отстояние от борда. Някъде около 3-4 см само, което означава, че Георги ще строи мост върху борда и вижда само най-горната третина на топката. Това беше опит за атака. Сега е големият въпрос къде ще завърши бялата. Независимо от доста грубия пропуск, Бингъм остава сравнително трудна червена за горния десен джоб на Георги. Разликата е 40, което значи, че две от топките с цвят помежду им ще направят нашият състезател поверител в този фрейм. Тази червена е в джоба. Има болк цвят. И след това топката, която е най-близо до оригиналното местоположение на черната, или тази, която е най-вдясно на масата. Една от тях ще е напълно достатъчна. Той да бъде в зоната на снукърите. Жалко. Трябваше много малко, за да пропусне закръглението на средния десен джоб. Казано образно, Бингъм вече е на ръба. Всяка вкарана от тук нататък топка от Георги ще означава спечелване на фрейма. А ако Бингъм все пак стартира игра, не е без значение какви ще бъдат цветовете, които ще използва за комбинация. Цветът за комбинация е задължителен. Няма ли топка, с която да последва червената Бингъм? Праща съперника си в зоната на снукърите. Зелената не влезе ли? Без фаул на Георги фреймът не може да бъде обърнат. Сега той изчерпа на практика всичко налично, което имаше като буфер. На масата има 43, разлика от 41. Това означава или черна и розова, или две черни, за да може да обърне фрейма при пълно разчистване.
Мис Кю. И това е интересен начин. С фаул този фрейм бива спечелен. От тук нататък Георги е в зоната на снукърите. Разликата е 35 при оставащи на маса. Разликата е 47 при оставащи на маса 35, т.е. 3 снукъра за изравняване на резултата е задачата. Бингъм искаше да играе много ниско под центъра, така че да изтегли кюбола обратно в близост до горния борд за финалната червена. И сега вече трябва да видим Стюарт Бингъм да гони дивото. Трудно може фрейма от тук нататък да се обърне. Може да се каже, че вечерта в Созопол тръгва фантастично с фрейм в полза на Георги Величков. Това не е снукър, покрай синята се минава чисто. Имаме снукър в някаква форма. Той е китайски, заради наличието на кафявата. Тук Бингъм опитва с използване на жълтата, но малка част от топката, последната червена, която остана на масата, се вижда покрай нея. Търпение и дисциплина от страна на Георги. Трудната работа в този фрейм е свършена. Той дори имаше възможност да атакува. Това, което не трябваше да прави, е да развива зелената. Зелената на борда означаваше, че тя не може да бъде търсена като топка за поставяне на снукър. Сега една мишена повече за Бингъм, който тук успя да постави някакъв снукър, но дори и да не се вижда директно червената, може да стигне лесно през борд до нея. Само че Георги хвана челюстите и това е първият фаул. Първият от трите, на които Бингъм се надяваше. Сега вече останаха два фаула за изравняване на резултата при комбинация червена-черна и пълно разчистване. Има го и варианта с фрибол в момента. Тоест, може и с само един фаул на Георги нещата да се обърнат. Бингъм за това оставя последната червена на масата, само че трябваше да размине жълтата, обърка тотално нещата. И е прати на позиция, от която много полза от нея няма да има. Всъщност в този момент фреймът свърши. Исторически момент. Георги Величков става първият български играч, спечелил фрейм срещу действащ световен шампион. От тук нататък Стюарт Бингъм има точно един ход. И той е след играта по жълтата на Георги да стисне ръката му и да признае, че беше победен по всички правила на играта.